Днес изпратихме нашата 12-класничка за последния учебен ден и тя вече е на прага на следващия етап от живота си. И докато четеше своята реч, получаваше отличията си и аплодисментите, аз видях един млад човек, който се осмелява, който започва да застава зад себе си. И я гледах една така лъчезарна, развълнувана. И си спомних и за моето изпращане. И за този период колко е крехък между тинейджърството и възрастния човек. И там имаше също родители като мен, които се просълзяваха от радост и се гордееха за успехите на децата си. И си дадох сметка колко много тревоги всъщност носят тези родители, докато децата им пораснат. Как се питат дали ще се справят, дали сме ги подготвили достатъчно. И така много майки и бащи живеят с това напрежение всеки ден. А понякога зад тия грижи стои една огромна тревожност, умора и страх. И затова днес помагам на жените да могат постепенно да се върнат към спокойствието и доверието и към връзката със себе си и с децата си.